Икономистът Красен Станчев е тук при мен. Здравейте, господин Станчев. Радвам се да ви видя. Здравейте, благодаря за поканата. Първо да започнем с това, че имаме нови депутати. Много скоро нека първо кажа, че ви поздравявам за предаването с Александър Кашъмов. Аз съм един от учредителите на програма Достъп до информация и съм много горд с това, което те правят. Благодаря ви. От наша страна това е важна оценка. Надяваме се наистина да е било интересно и за нашите зрители да са научили как стоят нещата, защото виждаме изблъсъка между политиците и в случая ни хора, които са установили, удостоверено е през нотариус, че личните им данни са изтекли. Какво ще покаже проверката на Комисията за защита на личните данни? Аз нямам търпение. Ще потвърди това, което казва Кашъмов. Те първо ще продължим да коментираме този въпрос. Да, имаме нови депутати. Между другото, партия Възраждане е трета политическа сила. На второ място се Продължаваме промяната Демократична България, които пък от Продължаваме промяната конкретно казаха как няма да приемат кабинет с ГЕРБ, да го подкрепят или изобщо участие на ГЕРБ никакво. Ще ли да водят разговори иначе с всички? Чакаме да чуем Демократична България и ГЕРБ СДС. ГЕРБ днес дават брифинг, между другото, в 12 часа, след малко повече от час. Очаквате ли някаква своеобразна стабилност да настъпи, която ще обвържем, разбира се, в нашия разговор с финансовата стабилност, защото първата задача е бюджета и тя се задава много-много скоро? Дали ще настъпи стабилност, не мога да кажа. Има няколко варианта за такава стабилност. Има ли нестабилност? Всъщност, може би за някои хора пък не за икономиката за няма нестабилност, за бюджета има нестабилност, което е проблем след това и за икономиката. Тоест, при продължаващи дефицити, така както са заложени за второто полугодие на следващата година, поради самия факт, че те продължават още една година, това означава, че дефицита от 3% скача на 6% и ляже малко отгоре. Което е проблем за всички, тъй като това означава по-скъпи кредити, както за правителството, така и за бизнеса. Невъзможност да се изпълнят част от критериите за членство в еврозоната, които са добри сами по себе си, независимо от това кога страната ще влезе там. И не на последно място, това ще доведе до спад на кредитния рейтинг на страната. И затова, защото има спад на кредитния рейтинг на страната, вероятно и финансирането за всички останали, освен държавата, също ще се влуши като лихвени проценти. Оптимист ли сте, че ще имаме едно мнозинство, което ще може да подсигури бюджетната рамка, да подсигури в смисъл да вземе правилните решения, да оптимизира разходите, оттам да насочи средства към целеви групи? Това са две различни неща. Тоест, възможно да има известно стабилно управление при едно единствено условие. Ако се повтори опита от 91-а година, всъщност от края на 90-та година, правителство на Димитър Попов, който управлява от 27 декември 90-та до 8 ноември. Вторият човек, който спомена това правителство, между другото, след изборите. Аз съм първи, защото го споменавам още от 21-а година. Мисълта ми от началото на тази седмица, като гости в нашото студио, втория поред сте, който го споменавам. Студио, да. Просто аз тогава бях в кухнята на правенето на това правителство. Да. Положението беше доста по-тежко, отколкото сега. По-тежко в смисъл на политически диалог? И политически диалог и икономически. Значи може. Икономически положението беше бюджетно, айде да, така да кажем. Резерв на правителството 22 милиона долара в БНБ. Цена на ядреното гориво 56 милиона долара. Само една компания, която внася долари в бюджета, Булгартабак, някъде около между 50 и 60. Всичко останало е пълна лула. Инфлация 400% от януари до май. На мен лично прави ми е трудно да си го представя цялото това чудо. Звучи много страшно. Да, след това стана по-страшно. След това стана още по-страшно, да. Което но в оная ситуация много неясна. Не, едно нещо беше ясно. Беше ясно, че Съветския съюз се е разпаднал. Беше ясно, че или Съветския съюз се е превърнал в съветска вражда. Беше ясно, че Съвета за икономическа взаимопомощ изчезва, Варшавският договор изчезва, т.е. нямаше такива политически предизвикателства, които има сега. Сега има война и това е основанието да се подходи по начина, по който подходихме 90-91 година. Възможно е. Сега по-лесно не. Аз това се опитвам да разбера. С всички тези предпоставки, които изредихте и трудности през 90-91 година, политическата класа, да кажем икономически, така. Икономически е доста по-лесно. Сега икономически е доста по-лесно, защото положението в обществото, в семейство, домакинство, доходите, икономиката е просто несравнимо по-добро.
дори с последните, да речем, 10 години, ако вземете, имате увеличение на доходите някъде с около 60%. Над 60%. И какъв е проблема сега? За политическо его ли става въпрос единствено и за залога местни избори? Не, става дума за безотговорност. Безотговорност? Да. Става дума за безотговорност, за слепота, за реалните предизвикателства. Тази слепота е на всички равнища. Тогава президента Желев беше спонсор на тая работа. Сега президента Радев не може да бъде спонсор. Той не може и не иска. Той не вижда войната. Той не вижда войната като продължаваща заплаха за България, стабилността на Евроатлантическия съюз и на Европейския съюз. Той играе на свирката на руската кауза, което означава продължаване на войната до безкрайност. Това е достатъчно основание. Само това, плюс няколко бюджетни и относително елементарни неща да бъдат направени от едно експертно или някакво програмно, или както искате го наричате това правителство, няма особено значение. Въпросът е кой ще го предложи. За сега продължаваме промяната, казват, че те няма да участват, ако това бъде предложено от ГЕРБ, което е голяма глупост. От страна продължаваме промяната. Любопитно ми е да видя наистина и да чуя реакцията на Демократична България. Те ще повторят също. Дали ще е същата, защото от сутринта слушам, че започна да се говори активно за това, възможно ли е Демократична България да бъде отлюспена от продължаваме промяната, именно от ГЕРБ, да се отделят, макар и в коалиция, защото Демократична България са значително по-диалогични. Не мисля, че ще стане, защото в крайна сметка нали, трябва да се държи някаква стабилност на тези договорни отношения, които има за коалиране и така нататък. И второто нещо, което е много важно, е все пак онова, което все пак е подготвено от не всичко, от служебното правителство и бюджет, все пак да бъде по някакъв начин координирано от относително стабилно парламентарно присъствие. И тогава, когато тази парламентарна група, втората, се разцепи на две, то тогава не е много сигурно, че ще имат правилния глас. Макар, че по стопански неща те могат да имат относително обща позиция с ГЕРБ. Стопанските неща означава спиране на всички компенсации и стабилизиране на бюджетния дефицит. Това ли е първото нещо, което трябва да се случи? Други неща има много лоши от това, което е подготвено от служебното правителство. Да речем по отношение на личния фалит. Това е голям стрес за банките. А това, което трябва да се направи... Значи, хората не разбират, но в икономиката над 80% от нещата са свързани с договори между хората. И тогава, когато вие не променяте договорите така, че да увеличавате риска и не променяте договорите така, че да увеличите предвидимостта, вие създавате много големи проблеми. На финал на нашия разговор много още въпроси имам към вас и още от сега ви каня много скоро отново да дойдете. Министерството на финансите прогнозира 5,6% инфлация в края на годината. Постижимо ли е това? Разбира се, подозирам, че това е според рамката, която ще бъде предложена. Ако спрат компенсациите и ако се осъществи плана за така наречено облагане на свърхпечалбите, което аз много се съмнявам. Защото основният приход, който нали, основното изземване на административно изземване на пари от икономиката, което качва инфлацията, е през този механизъм. Този механизъм обаче не е с еднозначни въздействия. Той първо много трудно ще бъде приложен. Второ, ще създаде условия за корупция в данъчните, защото тогава, когато вие кажете, че нещо е свърхпечалба, вие спирате инвестициите, а тези, които са направили инвестиции, ще трябва да докажат или да убедят данъчните, че са направили инвестиции и съответно нали, да им се намали печалбата. Тоест създава се нали, поле на спор между фирми и данъчни, което е доста тъпа политика. Благодаря ви много, че бяхте тук. Това е един разговор наистина с продължение. Отиваме към новините.